това, което продължават да играят и днес, към мен ме е срам. Даже да говоря пред вас какво играем. Това е за мен хаос. Всеки играе, кой какъв си знае и кой какво може. Плащаме, за да си играе футбол. Ще има някакви голи за футболистите. Аз последно време в отбора на Локомотив не виждам никаква дисциплина. Първо на първо. Всеки отговаря, сърди се на другия, само и само той да не е виновен. Така нещата не могат да продължат. Те им се плащат да играят футбол, не да се разправят, не да се бият помежду си, не да играят кой каквото знае. Ако трябва с някои хора, ще се разделим. Така нещата не могат да продължават. А с треньора? Това е Локомотив. Треньора за сега си остава. Има още един матч, има си договор. Ще видим. Всичко са си получили, каквото трябва. Правим всичко възможно, за да ги дигнем. Понеделник ще получите достатъка. Виждате за какво става просто. Ако бяхме дали цяла, какво ще стане? Щеш да ги изядат и какво? Аз за пореден път и пред вас го казвам, головете на Локомотив София, забележете за какво става просто. Това са за неграмотни футболисти. Това са детински грешки. Всеки матч, всеки един кръг и всеки гол срещу Локомотив. Оцелили се вратата, топката е вътре. Треньорът е, той ги тренира, той ги мобилизира, той знае кой най-добре е тренирал, кой да пусне. Дадохме му пълен карбланш на треньора. Явно сме сгрешили в преценките си. Всеки ще си получи полуките. Сега в България, за да дойде чужденец, трябва да е с 3 класи по-добър от българина. В Локомотив това така ли? Ние в Локомотив не е така. Ние в Локомотив нас писахме 29 футболисти. И не може от 29 футболисти да кажат, нямаме кой да пуснем. Да, имаме основни контузени футболисти, ама това не е оправдание. 29 футболисти имаме, затова конкуренцията е голяма и всеки трябва да се защитава и който е по-добър да играе. Дадохме първен карбланш на Стефан Генов да си докара кой футболист иска. Явно сме сгрешили. Явно така нещата не трябва да продължават. Явно нещата трябва да се гледат от всички и да се взима на крайно общо решение. За всеко едно нещо в този клуб всеки трябва да носи отговорност. Кой каква работа е свършил и как е свършил. Не може всичките на края на месеца да се редим за заплати, без никой да е свършил никаква работа.